Дами и господа, аз съм HyperGhost и днес отварям още един кейс, тъй като пуснах гласуване и най-много имаше за отворя един кейс. Също така днес ще кача още един клип, който ще е от новата ми поредица "Що за игра е", и ще показвам някоя игра. Ние ще покажа Dead Island и сега ще отворя Chroma 2 кейс. Ето какво може да ми се падне. Принципно всичко от тук искам, освен Негев, защото вече имам Негев. Така. Окей. Вече също така, тези, които играят CSGO, сигурно са разбрали, вече има Shadow Dagger, ето тези, които са супер хубави, но са 300 евро, 400 вървят за сега. Ето как изглеждат, има и това също е ново, това е ново, това. Всички скинове тук ми харесват, то не ми харесва, то не, иначе това ми харесва, това също, това е много хубаво, примерно. И така, да им в инвентар, Open 1 или 2, ами втория, и нека започваме. Armor Core, еми не е някакъв хубав. Minimalware, секунда само. Да видя нещо. Някакъв ефтин е, 9 цента. Чудя се сега дали да отворя още един. Това какво може да ми се падне. Тук много не ма кейсат скиновете, само менуар. Добре, ще отворим още един. От мен да ми два кейса. Тук ще стане по-малко. Окей, и отваряме втория, който ще е много глек, или как се казва. Е така. 5250 Валенс. Еми, добре, смисъл, този скин не е лош. Смисъл, харесвам как изглежда и той е ефтин, ама какво да направим. И така, като цяло това е 8 цента и тъй, но карай, сега нали, това е повече за тръпката, не за скиновете, и като цяло това е. Дано клипът ви е харесал. Скоро ще кача и втория клип, след като го направя. И чао!